Тестовата поръчка е изпратена и сега я очакваме на основния екран. Така, вече имаме ново звуково съобщение. Винаги се уверяваме дали звукът е включен. Поръчката, както споменах, се появява на задачи, като не е приета. Ако желаем да я приемем, имаме две опции. Да плъзнем надясно или да натиснем на нея. В този случай аз ще избера да плъзна надясно. Искам начало на поръчка. И влизам в поръчката, която клиента ни е изпратил. Сега, тук имаме две опции. Да сканираме баркод чрез нашето устройство или по стария и познат начин, чрез натискане на всеки един продукт и добавяне на съответното количество. Какво може да видим тук? В десния ъгъл 0,1 в червено, това показва количеството, което клиентът е поръчал, в този случай по една бройка от тези три продукта. Когато натиснем тук, може да видим детайли и оголемено изображение на снимката на продукта. А в горния ъгъл, този дългият номер, може да видим номера на поръчката, трицифрения код и номер на поръчката за support, също и детайли, тип плащане, телефон на клиента и прочее. Okay. Връщаме се назад и продължаваме с събирането на поръчката. Сега в нашия случай аз ще използвам този начин на събиране. Тук имаме опция да добавим количество, да заменим продукта или да го маркираме като изчерпан. В първия случай аз ще го добавя като приет. Количеството автоматично се вписва максималното поръчано количество. Искаме добавено. На втория продукт ще изиграем сценарий, в който трябва да се обадим на клиента. Така, защото да кажем, че продуктът е изчерпан. Натискаме на артикулът е изчерпан. Обаждане до клиента. Показва ни номера. Можем да се обадим чрез служебния телефон. Връщаме се назад чрез стрелката. Отново идваме тук. Клиента да кажем, че ни е казал да го заменим. В случай, че искаме да го заменим, тук ни излиза каталога от продукти, с които бихме могли да заменим дадения продукт. Тук реално излизат всички продукти във вашия каталог и избираме този, който клиента ни е посочил. Как го правим? Натискаме на продукта за замяна, добавяме количество и натискаме Confirm Replacement. И сме готови. Така, третия продукт. Натискаме на него. Да кажем, че в този случай се обаждаме на клиента отново, но клиента е отказал замяна и би искал да го изключим от поръчката му. Натискаме замяна на артикула и горе виждаме три точки, които натискаме и от тук изключваме продукта от поръчката, като избираме Yes Remove, т.е. втория бутон, който е в черно. Хоп! И сме готови. По този начин, както забелязвате, сме събрали трите продукти. Разбира се, единия не е бил наличен и сега може да разгледаме поръчката, за да се уверим, че всичко е наред. В долната част на менюто виждаме за подготвяне, нямаме нито един продукт. Добавени имаме един продукт, този първия, който имахме в наличност. Не е намерено е този, който отбелязахме като неналичен, логично. И заменен е този, който избрахме като замяна, след като се консултирахме с клиента. След като направим тази проверка и се уверим, че в първото подменю за подготвяне няма нито един продукт, можем да преминем напред с Checkout. Натискаме един път, потвърждаваме и още един път. Така, новата функция е, че след като съберем поръчката, трябва да я маркираме. Как се случва това? Трябва да снимаме касовата бележка. Натискаме направете снимка. Правим снимка на касовата бележка. Важно е да снимаме долната част, където се намира крайната сума. Хоп. Натискаме продължаваме.
Тук потвърждаваме 2 пъти сумата от касовата бележка. Пишем в нашия случай нещо примерно като 10 лева. Отново пишем тук 10 лева. Хайде ще напишем 10 лева и 1 стотинка. И ще проверим как ще ни даде грешка. Потвърждаване. Хоп, сумите не съвпадат. Затова трябва да се уверим, че сумата с касовата бележка първо се съвпада и също тук сме повторили 2 пъти правилно. По този начин натискаме тикчето, потвърждаване и Out for Delivery, синия бутон. И с това завършваме цикъла по събиране на поръчките. Може да проверим поръчките, които вече сме събрали в най-дясното меню, което се нарича завършени. Това е поръчката, която тук ще събрахме и очакваме куриер. Ако натиснем на нея, може да разгледаме детайли. И общо взето това е процеса по приемане на поръчки.